Правите си спама, чистете си го редовно, уважаеми зрители. А ние ще продължим нататъка с един мой колега, който отново носи табелката на гърба си, завършил при Стефан Данаилов. Това е моят колега, който по настояще ми е заместник директор в театъра в Благоевград. Представям ви Севар Иванов. Твоя актьорски сезон започва ударно през януари. Какво ни предлагаш да гледаме? В програмата на Драматичен театър Никола Вапцаров в Благоевград започваме годината с колкото се може повече представления, на колкото се може повече сцени. Затова освен спектаклите на основна сцена в Благоевград, ще гостуваме и с две представления в София. На 25 януари спектакълът Тартюф за първи път ще гостува на столична сцена, именно на сцената на Сатиричния театър. А на 29 януари в театъра Зарян портретът на Дориан Грей ще се изиграе за първи път през тази година. Дориан Грей, как те промени теб лично? Помогна ми да разбера за качествата си в сянката, моята лична, и да мога да си ги осветя, за да не пречат на другите хора. Знам, че преди ти е било трудно винаги да поздравяваш, не защото си надут, а защото си леко срамежлив. Това преодоля ли го? Мисля, че това още не съм го преодолял, тъй като когато видя някое познато лице, с което сме се, човек с когото сме се запознавали преди много време и не знам дали той ме помни, и предпочитам да не изглеждам като този, който махано увисва във въздуха, в нищото. И затова още може би не съм го преодолял напълно. Сигурен си, че точно актьорството е твоята професия. Имайки своите други странични забежки и към други професии, си убедили се, че това е твоето второ аз. И в момента основната ми работа е като заместник директор на Благоевградския театър. Продължавам с актьорството, така че не мога да кажа, че е единствената професия, с която искам и бих се занимавал, но определено е професията, с която искам да се занимавам през целия си живот. Добре де, млад човек като тебе, заместник директор, не са ли трудни малко натоварващи тези административни дела? Напротив, много ми харесват. Много ми харесва да се подрежда този творчески хаос, който може да цари в изкуството изобщо. Харесва ми да има подреденост, да е стриктно, така че вече когато са на сцената актьорите, да могат спокойно да се отпуснат, и ето там вече, ако трябва да цари един подреден хаос, подреден от режисьора, разбира се, в рамките на спектакъла. Оставяш ли дамите да те ухажат или смяташ, че това е мъжка работа? Не знам, не обръщам особено внимание на това, обръщам си внимание на работата. Цялото това нещо с ухажването би могло да е до голяма степен загуба на време, защото ако някой иска нещо да ми каже, по-добре да го каже директно, за да аз да отговоря също толкова директно, дали мога да отговоря или не мога да отговоря съответно на желанието. Благодаря, съжалявам, да. Ма ти вече ни за министър, ни за директор на театър. Скочи възрастовете граници. Не става, не става. Аз пък се радвам, че млади хора поемат, как да кажа, имат смелостта да поемат отговорност за такива важни постове. Ето сами виждате, Атанас Танасов, министър на културата, даже не е достигнал още Христовата възраст, пък вече оп, министър. И Севар е много симпатичен. Севар е симпатяга, готин е. С него ни свързват много неща, още повече, че той ме наследи в една емблематична роля за младежкия театър. Говоря за Пинокио. Пинокио от 78-ма година му е премиерата. Севар Иванов играе в момента Пинокио, пък аз също ти съм бил Пинокио. Ти Джипето играеше там? И той е едно и същи спектакъл. Не. Сега мога Джипето. Сега ще е Пинокио. Но това, относно ухажването, аз пък не смятам наистина, че винаги това трябва да е изцяло мъжко. Говорим, мисля, това сме го коментирали много пъти. Още повече, че сега, днеска в преданието, засегнахме и темата за толерантността и всички тези неща, които като плюсови и минуси води тая толерантност. Все по-често започват мъжете да се притесняват от това да ухажат една жена, точно за да бъдат толерантни. За да не, нали, жената, нека тя да направи първата крачка, но пък не мисля, че това е много готино. Аз смятам, че един мъж би трябвало винаги да прави първата крачка. Аз съм, Дарко, категорично на мнението, че ухажването е мъжка работа. Добре, но сега това не е ли старомодно? Мисля, че има някаква така, има функции на различните полове. Сега аз да тръгна и да почна теб да те ухажвам, еми то просто ще е нелепо. Искам да го видя това. Добре. Не е ли старомодно, или да се изразя, не е ли old school? Сигурно е старомодно ние, които очакваме да бъдем ухажвани, а не да ухажваме. Да. Защото виждам, че вече всички мислят по различен начин и са отворени към всичко, но то някак си не можеш да се насилиш да го направиш, ако не
не е типично за теб. Ама ако как ти да идва пък да, да се спираш, защото примерно си дама, никога не съм го разбирал кой да направи първата крачка, все едно сте на курс по нестинарство и кой ще направи първата крачка. Това е страшно. Да ти идва или да не ти идва, защото той някъде явно закодирано много го добре, назад. Ако искаш да поканиш мъж на среща, извиня, Дарко, ако искаш да поканиш мъж на среща, ще се спреш ли, защото си дама и той какво ще си помисли? Ама това не е ухажване. Ухажването е много. Ето, ето, вие по-малкото поколение дори не знаете ухажване. Добре, де. То не е номер. Аз не знам какво ти ухажване. Не е въпросът кой кого е поканил на среща. А като сте на срещата вече и започвате ни погледи, започва едно отношение, започва едно внимание, едни флуиди, един блясък в очите. Аз трябва да извиня, ухажването, това не може да бъде едностранно. Ама искаш аз ли да започна първа? Сега да отида да хвана ръката на Дарко да се прави. Е, не може. Представи си. Аз днес сега. Излезли сме някъде, отиваме на среща и аз започвам сега. Колко часа да ре? Чакай, бе! Дори не може да го разбираем. Тя ти даде сигнал. Тя му даде сигнал. Ще го пиеш ли това кафе? Да, не. Искаш ли? Даре, ти къде? С него ли си? Той е с Полу. С него ли си тази вече? Той е с Полу. Аз нямам никакви шансове. Аз съм по-младичък просто, ако искаш. И след това е толкова не някак... Даре, ти какво се правиш тази вечер? Чакайте, добре, пуснете реклама, че ми стане. Я вие там двамата се ухазвайте. Искам да ви кажа колко е лени кои са. Аз клякам директно. Аз директно клякам. За нищо. Ао, колко е лени. Вече ме ухазваш и кала. Ага, да видите. Аз ще пие кала. Love, I'm up on this. If something you can get up on a hug and a kiss. Come here, baby.